Вие сте със Секс игри Ах, а темата ни днес на 2 февруари е гей общество. Какво е да си част от такова общество? Има ли мода в сексуалната ориентация? Дискриминирани ли са гейовете в България? Очаквам вашите въпроси и мнения на телефон 971-2972, както и в чата на www.sexigri.tv. Сега идва ред да ви представя нашите гости, които, както можете да се досетите, са хомосексуални. Те не крият това, за което изцяло заслужават уважение, но дали това им осигурява спокойствие в ежедневието, ще разберем от самите тях. Представям ви Патриция Василева Елия и Николай Георгиев. Здравейте! Здравей! Добре дошли! Благодаря ти! Как се чувствате? Здравей! Аз ли първо? Разбира се! се чувствам страхотно. И как няма да се чувствам страхотно, след като е петък вечер и съм в твоята компания. Даже си мислех след предаването да обсъдим нещо и за събота вечер, ако си свободна. Добре, можем да помислим по въпроса. Празнувате ли днес? Да, вече имах празнична вечеря и смятам сега след предаването да отида в центъра. Малко има купон между ЦУМ и Централна баня в Chill Out 2 клуб. Супер, значи там е купон. Разбрах, че Елия не празнува. Защо? Празнувам и просто не го намирам за празник. Доколкото знам, днес е Петлов ден и по никакъв начин не свързвам този ден с хомосексуалните. Доколкото успях да намеря информация, Петлов ден се свързва с това да заздрави момченцата, свързане с обредно клане на петли, раздаване на гевречета и дори да има някаква връзка, нали, която геовете намират с нея, поне аз като жена не намирам никаква връзка с този ден. И не знам откъде така във времето се е наложило като празник, а и то е много объркано. Едни казват, нали, ден на хомосексуалните, други ден на курви и курвари. В крайна сметка никъде не се припознавам. Абе, както сме свикнали в България, има толкова много поводи за празници, че това според мен е един от тях. Да. Искаш нещо да допълниш, Ники? Аз точно това сега си помислих. Не мога да се сетя кога в историята, нали, е започнало да се празнува. Аз като малък винаги съм знал, нали, че това е специален такъв ден, дори когато още не се осъзнавах като хомосексуален. Така. Че се празнува от хомосексуални хора. Кажи ми, ти си живял доста време в Америка, работил си там. Там празнуват ли този празник? На 2 февруари? Не, или 2 февруари аз мисля, че никъде не се празнува, освен в България. Аз мисля, че и тук се е наложил като някакъв официален празник. Доколкото съм виждала, масово си раздават гивречета и общо взето това, което правят е да се майтапят един с друг, нали? И ха-ха-ха, колко е смешно, нали? И в тази насока, да. Така че никъде не е обявено официално за празник. Тоест нямате си ден. Така ли да го разбираме? Аз, че си нямате ден. Нямаме си ден. Факт е, че си нямаме ден, да. Нали, този празник Прайд, който той е юни месец обикновено, навсякъде в Европа, даже всяка страна се избира кога да си го празнува. В Холандия беше явно. Извинявай, ма тук както сме 10 човека, това е гей Прайд, нали се сещаш колко? Не сте 10 човека, доколкото имам информация, 10%. Или е твърде много това? Това е твърде голяма сума според мен. Не знам каква е статистиката. Ти даваш ли си сметка колко много хомосексуални трябва да има при тази статистика? Ако приемем, че примерно в София сме 1,5 милиона, а сега както гледам сме и много повечко. Горе-долу, ако е 10%, около 150-200 хиляди трябва да са хомосексуалните. Извинявай, просто не ги виждам. Според мене, според моята лична преценка, са някъде около процент, максимум 2. Говоря за чисто хомосексуални. Така. Не говорим за бисексуалните, които са страшно много. Не говорим и за хора, които просто искат да опитат. Аз съм съгласен. И моите наблюдения са такива. Около 2% ексклюзивно, нали, изключително хомосексуално. Тези, които се крият? С тях. С тях, да. Говорим за абсолютен номер, да. Ти кога се осъзна като хомосексуален? Ами, значи, много интересно, защото още на 5 години така имах в детската градина преживявания с едно друго момче. Просто от любопитство. Това не го приемам като... Нали... Какво правихте? Как го усети? Показвахме си половите органи един на друг и това беше... Аз съм го правила. Да, но това беше много интересно, защото целенасочено го търсихме и не беше веднъж и 2 пъти. Така. Вече по-нататъка, може би някъде към 10-11 години, започнаха полови игри вече с пипане, с слапане и така нататък. И вече анален секс опитах на 13 години и от тогава, нали, съм
все в тази насока съм стоял. Може би с едно такова малко изключение на 16, когато се опитах да бъда с жена. И? Ами стигнахме до леглото с въпросната девойка. Аз се съблякох в нея, очаквах, че тя мен ще ме съблече. Обаче не. Защото при мъжете бързаш да съблечеш партньора, нали? Но тя просто стоеше и не ме съблече. И двамата мисля, че бяхме готови в този момент, но не се получи. Тоест нямаше проникване, нямаше проникване, не. И... Тоест, де-факто, ти никога не си правил секс с жена, така Не ли? съм правил секс с жена, не. Не ти ли е интересно? Любопитно ми е, но само толкова. Само ти е любопитно. Само ми е любопитно. Значи, дет се казва, трябва някой да ме изнасили, за да го направя. Иначе целенасочена с жена... Не би се решил. Да, нямам такъв... Не ти въздействат по никакъв начин. По никакъв начин сексуално, да. По никакъв. Може би, ако има там известна доза насилие или нещо по-нетрадиционно, тогава може да ми се запали малко интерес, но като цяло не. Докато Елия, тъй като тя ни е гостувала преди това, Ники, знаем малко повече за нея, затова толкова внимание обърнахме на теб. Елия е била с мъже. Да. Аз исках само нещо да отбележа, което ми направи впечатление, докато разговаряхте, че той навсякъде посочваше, нали, първите ми така сексуални преживявания. След това, общо взето, около секса се върти. Може би това е една от разликите, докато при мене беше много емоционално и всичко е в насока емоционалност. Поне при мен или при жените като цяло, като пол. Може би това е една от основните разлики по принцип между двата пола. Ако искаш, припомни все пак и за твоята сексуална история. Да. Ами аз предишния път казах също, че при мен е по-скоро един етап. Един етап на израстване, на осъзнаване. Извиняйте, обаче време на време. Да. То е един етап, който така се развива във времето, докато наистина се осъзнаеш до край. Колко време си правила секс с мъже? Ами доста така дълъг период и то беше по-скоро в насока да си докажа, че ето аз, нали, не съм такава. Много малко информация имаше по времето, когато почувствах някакви такива неща вътре в себе си. И страха беше страхотно голям, паниката беше страхотно голяма. А физически удоволствие изпита ли? От секса с мъж? Да. Не. В смисъл, за да ме разбереш правилно, не ме отвращава, не ми е гадно, не ми е неприятно. Технически няма никаква пречка да се осъществи. Да. Просто не ме пали. Безразличен е най-точната дума. А когато нещо ти е безразлично и не те влече, просто не виждам смисъл да се прави. Сега имала ли си усещане, че някой мъж те привлича? Ами не, смисъл, аз имам много приятели мъже, говоря приятели. Сексуално, просто някаква мисъл, която се прокрадва, някъде си изчезва. Не съм усещала нещо такова. Но имам наистина много добри приятели, имам колеги, много мъже, с които работя и се разбираме перфектно. Просто дори в тези взаимоотношения, които понякога са много близки, когато общува с някой, когато имате много съвместни неща, които вършите, отношенията са чисто работни, колегиални и приятелски. Имаме зрител. Вече си мислих, че никой няма да се обади. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер. По-силно говорете, моля ви. Не ви чувам никак даже. Господине, обадете се, моля ви, се пак, защото не ви чувам. Въобще нищо не чувам. Чух само едно добър вечер и това си беше. Не, много е лоша връзката. Опитайте отново, моля ви. Бил си в Америка.